Памет без давност продължава, уважаеми зрители, и сега ще си поговорим за един от най-прославените в своето време български владетели. За нас съвременните българи сякаш не толкова популярен, както Симеон Велики или Йоан Асен II, а всъщност без основание, защото това е владетеля, от който имаме запазени най-много изображения, най-много писмени сведения и много похвали за този владетел. И да реч за Йоан Александър, бащата на последния цар на Търновското царство, Йоан Шишман. И за него ще си говорим с доцент Никола Дилгеров. Добро вечер. Здравейте. Здравейте. Защо наистина от Йоан Александър имаме поне 2 стенописни изображения в миниатюрите, които зрителите също ще видят, няколко изображения и всъщност другия владетел, от който имаме образи, само е Константин Тихасен. Средновековието ни много немилостиво към нашите царе. Може да се дължи на няколко фактора, един от които, за който сме сигурни, е, че той наистина поръчва много. Дава много поръчки за създаване на сборници, за преводи, за преписване на такива сборници, за царската, за собствената си библиотека. Със сигурност знаем това нещо. И затова и най-много литературни източници са останали от неговото управление. Мисля, че нямаме друг владетел с чак толкова изобилен литературен материал. А може да има и друг фактор, и да са комбинация двата фактора, късмет. Архивите на останалите ни владетели да са унищожени или да има много малко запазено от тях, от Йоан Александър да са оцелели повече. Според мен двата фактора се комбинират и това ни дава обяснението защо е толкова популярен и защо имаме толкова много информация за него от домашни, от наши източници. Освен това, той пък и доста дълго управлява. Мисля, че 40 години. Освен това, дълго управлява, 40 години управлява. При всече на Балканите, 14 век, изключително особено критичен и динамичен. Динамично време, задържа се 4 десетилетия, което не е малко, което означава, че има и повече време и възможности да поръча такива литературни и книжовни творби. За времето му и за това какъв политик е то, освен че очевидно е бил и така някой суетен човек, ще говорим сега. Преди това ви предлагам да чуем с нашите зрители два текста, които са свързани с него. Единият е неговата дарителска грамота за Зографския манастир, който е на Атон, а другото е едно похвално слово за Йоан Александър. Този дом, проче, отдавна се владее от православните, благочестиви и христолюбиви български царе, деди и прадеди на моето царство, и всеки от тях, дори и нашето царство, е придавал и го е крепил според своето благоволение за свое упоменаване. Откакто пък е благоволил Господ Бог и ме е поставил на престола на българското царство, който е дядов и прадядов на моето царство, то също и моето царство прилагаше и даваше според възможностите си през всички свои времена. Истинна песен да отправим към Христа, царя на всички, който ни даде великия войвода и цар на царете, великия Йоан Александър, най-прославения сред всички. Той ми се струва втори древен Александър с военната си сила. И той като него отначало завзе много земи с крепкост и мъжество. Такъв се яви пред нас великият Йоан Александър, царствуващ над всички българи, който се прояви в големи и силни битки. И силно унижи гръцкия цар, като го плени и завзе със сила от него градове, Несебър и цялото Поморие с Романия, а заедно с тях Видин и цялото Подунавие, чак до Морава. Останалите градове и села, области и селища тичаха и се прекланяха пред нозете на този цар. Доцент Дилгеров, разтълкувайте, моля, какво има предвид Йоан Александър в първия текст, грамотата до Зографския манастир, дарителската. Царството ми е дядово и прадядово, при положение, че знаем, че той преди да стане Търновски цар, български владетел, е деспот на Ловеч. Тоест, той е аристократ, но не е директно свързан с царското коляно. И го избира Болярския съвет за цар. Така е, преди да получи короната,
той е деспот на Ловеч, но ние знаем със сигурност кои са майка му и баща му. И повечето български учени смятат, че майка му Петриса е потомка на Йоан Асен II. Т.е. принадлежи на Асеневата династия от брака му с Ирина Комнина. Тоест, той има и царска, българска, и византийска царска. Да, и византийска връзка с царското коляно. Майка му се пада правнучка на дъщерята на, т.е. на Йоан Асен II. Или Йоан Александър би следвал да е праправнук на Йоан Асен II. Това е една от основните хипотези за неговото родословие. Баща му също е известен. Става въпрос за деспот Сърцимир. Знаем със сигурност, че деспота има двама братя, защото са споменати конкретно в Бориловия синодик, Радослав и Димитър. И знаем от византийския автор и император Йоан Кантакузин, че деспот Сърцимир, родителите му са българи и кумани. Т.е. че има вероятна връзка с тези родове, по-изявени сред куманите и българите. Т.е. пак корените стигат до първите асеневци. Вероятно, да, вероятно. Така че наистина той с основание се счита, че той е наследник на царско коляно, нищо, че е само деспот, само като казвам, деспотската титла е много висока почетна титла все пак. Да, но не е пряк наследник на управлявалия преди това българска цар. Не е пряк наследник на Михаил III Шишман или на Иван Стефан, му е братовчет. Според Божилов, Михаил III Асен, българският цар, който загива след сражението при Велбъщ, се пада вуйчо на Йоан Александър. Да. Тоест брат на майка му. Да. Има и по-съвременни хипотези, които търсят произхода му, свързан с византийската фамилия Синадин, която е родствена на Комнините по друга линия. Не е невъзможно, но като че ли повечето автори са склонни да приемат становището на Божилов. А това ли е причината неговото царско коляно, Болярския съвет да го избере за владетел? Напълно е възможно, тъй като е най-изявение, неговата кръв да легитимира властта в България. Все пак Асеневата династия е най-влиятелната династия в българското царство. Именно нейните членове възстановяват втората българска държава, т.е. създават втората, възстановяват средновековната ни държава. И напълно е възможно болярите да са повлияни от неговото родословие. Разбира се, не се изключва вариант самия той да стои зад преврата на болярите. Изрично не ни е оказано това нещо в изворите. Които отстраняват сина на Михаил III Шишман. Да. Иван Стефан. Това много кратко. Много кратко. Управлява. Иван Стефан управлява около година някъде, даже може би малко по-малко от година. И... Тоест отстранява братовчет си. Да. Йоан Александър. Двама български боляри, поне те са поименно споменати от Йоан Кантакузин. Те организират заговора, свалят Иван Стефан, който бяга първоначално, бяга извън България с майка си. Някои колеги предполагат, че Йоан Александър стои зад този заговор, както вече казах, но нямаме изрични сведения за това предположение. Как се отличава той като владетел? Тъй като по това време Византия има гражданска война, османците са вече много чести смутители на балканското спокойствие. Общо взето, османското завоевание тропа на портите. Противоречиво, бих казал. Не всички действия негови носят успех на България. Той действа по една схема, доста нерешителен на моменти и не винаги, когато пък решава да се намеси предимно в гражданските войни в Византия, защото те са няколко, не винаги успява да извлече изгода за България.
Например, в началото на 40-те години, когато избухва гражданска война в Византия, той прави опити да завладее, да възвърне територии, но не успява. На два пъти не успява. При третия път вече има успех. Става въпрос за един мирен договор от 1344 година, който му възвръща владение в Тракия, в Северните Родопи. Пловдив влиза, Цепина, Асеновград, 9 града крепости в този район. Това вече е успех. След два неуспеха идва един, бих казал, голям успех. Територията не е голяма, но е стратегическа, има важни градове и освен това без сражение ги получава, защото се свързва с една от двете воюващи страни в византийския конфликт и тя е готова да даде в аванс тези територии, за да получи неговата военна подкрепа. А пък той, след като получава териториите, много-много не си дава зор. Да ги подкрепи. Да. Да, което е пък хитър ход. Да. Да се върнем обаче към една от неговите победи, битката при Русокастро, може би последната така по-значима победа в средновековна България. Да чуем какво казва византийски очевидец и ще продължим. Щом взел властта, Иван Александър взел колкото войска имало у българите и немалка съюзна татарска войска и се отправил на поход срещу предалите се преди това градове доброволно на византийски император Андроник III. И освен Месемврия, едни от тях подчинил с оръжие, а други доброволно. А Анхиало все още се владееше от българите, защото Иван Александър, царят на българите, като узнал за нахлуването на императора, бързо се притекал на помощ с цялата си войска от българи. И като пристигнал, разположил се на лагер при Айтос, устоящ недалеч от императора, който се бе разположил на лагер при Русокастро. След като сражението стана твърде ожесточено, императорът и тези, които бяха влезли в сражение с българите, като се защитаваха, дойдоха до Русокастро. От българите загинаха малко повече от ромеите. При това победата бе явно на страната на българите, понеже ромеите не се противопоставиха. А около обяд на същия ден Александър, царят на българите, изпрати Иван, един от своите знатни, при императора и помоли сключените предния ден договори да останат нерушими и за по-голямо приятелство и сигурност на договорите да сгоди дъщерята на императора за неговия син. Императорът отговори, че сключените договори харесвали и нему, и царете положиха клетва според обичая. Всъщност след тази битка имаме и византийска принцеса, която става българска снаха. Да, макар... Сватбата в Адрианопол, пишна сватба. Пишна, наистина, поне така я описват. Сватбата става няколко години след договорката за брака, защото и двамата са много малки. На по 5-6 години са двамата, така че се изчакват няколко години, за да ги бракосъчетаят вече официално и византийката пристига в България. А тази битка всъщност и до ден днешен може да я локализираме. Това е Бургаско някъде на юг от Айтос, Русокастро. Да, на запад-югозапад от Бургас край Русокастро. Всъщност, Йоан Асен, когато виждаме все пак какъв дипломат е, защото хем печели битката, хем очевидно си дава сметка, че силите не са му достатъчни, за да продължи и предлага мир. Доколко дълновиден български владетел е, респективно български политик, на фона на това, което се задава от Мала Азия? Според мен той оценява опасността от османците, но не е толкова решителен, а има и една друга възможност да не разполага с толкова много средства, военни и финансови. И тази комбинация от причини, може би, дава отговор на въпроса, защо България не успява да се справи, или поне един от възможните отговори, защо България не успява да се справи с османското нашествие. Като казвам, не е много активен, той правилно оценява опасността от османците и поне на няколко пъти се прави опит между него и други балкански владетели да създадат коалиция, съюз, тъй като преценяват, че силите им
не са достатъчни, за да спрат османците. При това още в ранния период, 50-60-те години, когато османците не са чак толкова силни, както примерно в края на века или в следващия век. Но не сключва още един брак отново с Византия. Този път дава дъщеря си за, за византийския престолонаследник. Това се случва средата на 50-те години. На 14 век. И този брак отново е насочен срещу османците. Той гарантира съюза между България и Византия, но пак няма някакви конкретни действия. Тоест на хартия всичко е отлично, но на бойното поле не се случва това, което е предвидено в договора. Да, византийците търсят помощ на Запад, предпочитат я пред българската в този период, а пък той дава пари да укрепва крепостите по южната граница. Не се предприемат някакви решителни действия срещу османците. Да не говорим и за недоверието между България и Византия, въпреки договорните отношения и този прословут случай, когато византийските пратеници отиват в Търново да предлагат финансиране на общ флот и нашите май с попражни ги изпращат. Това е другия известен случай, в който този път инициатор на съюза е византийската страна. Императора предлага на Йоан Александър да даде пари, т.е. българският цар да даде пари, за да могат византийците да изградят и поддържат боен флот, който да спре, да патрулира в проливите и да спре османците да се прехвърлят на Балканите. Което в крайна сметка се случва. Което е, да, плана е... Стратегически другото, добър, е добър план, да. Да. Обаче основната причина, според мен, пък и не само според мен, да се провали е недоверието, което цари между балканските владетели. Смята се, че сръбският владетел също има пръст в това решение и че двамата с българския цар не се доверяват на Кантакузин, на византийския император. Даже според единия извор сръбският владетел казва на Йоан: парите, които ще ги дадеш за флота, не се знае за какво ще бъдат използвани. Дали този флот няма да тръгне към българските земи? Не, или изобщо да послужи... За не нещо е ясно друго. Кога Кантакузин ще реши да използва османците срещу България като и Сърбия, най-дъци, както се е случвало. А да не говорим, че по това време сръбският владетел Стефан Душан е зет на българския цар. Води сестра му. Точно така, да. Което пък също е голям дипломатически успех, защото по времето на Иван Александър, де-факто, ние имаме българска принцеса, сръбска владетелка, при това първата сръбска царица. Да, Елена е сестра на Йоан Александър. И още в началото на 30-те, 32-а година, т.е. година след коронацията на Йоан Александър, българският цар участва в този договор между България и Сърбия, скрепен именно с династичен брак между неговата сестра и Стефан Душан. А освен нея, даже в следващите години и други членове на собственото му семейство заминават, емигрират, може би в Сърбия. Това е неговият брат Йоан Комнин Асен, който става деспот в Сърбия и получава за управление Южна Албания. Тяхна сестра Теодора също се озовава в Сърбия и даже на два пъти я предлагат за жена на изявени политически лидери на Балканите. Тоест българското царство, въпреки динамиката, да, много силно. Аз и затова си мисля, че едно от възможните обяснения за, бих казал, изоставянето на Македония от страна Йоан Александър за сметка на Тракия, може би се дължи и на факта, че в Сърбия все пак има българско присъствие. Лоби, да, има поне няколко члена на собственото му семейство и може би той се надява за някакво добро развитие на ситуацията в Македония. Но да кажем само, че Душановото царство, столицата му е Скопие. Да. Елена и тя е там е коронясен. Цар. Да, там се коронясен. Коронясен за цар. А Йоан Александър като просветения владетел, ние започнахме с това, всъщност от него време имаме най-много запазени паметници от Втората българска държава. Прочутото четворо Евангелие, което сега се намира в Лондон, Томичовия псалтир, някой казва, че от Софийския негово време...
Песнинец също. Да. Ивановските скални църкви. В Бачково има негово стенописно изображение. Да, той е известен дарител, ктитор на манастири и църкви. Това всъщност е традиция, която следват всички български владетели, но както казахте, от него имаме най-много информация за тази дейност. Той основава манастири в България, в Парория, Драгалевския манастир, да, днешна Странджа, Драгалевския манастир, смята се, че основател на Килифаревския манастир. Един от търновските манастири даже описват как той самия носи в престилка варни, пясък, да. Там, строителни дали материали. Дали наистина така е така, станал, са го възпяли да. като съвременен български премиер ктитор. Но и дава средства на вече съществуващи манастири, ви споменахте, Бачковския манастир, църквите в Месембрия също, скалните манастири в Иваново, Оряховския манастир Свети Никола също получава средства от него, така че наистина известен е с тая дейност, с право. И разбира се, известен с така интимния си живот, прочутата българска царица Теодора, която наистина ли е еврейка? Втората Теодора, да, може би трябва да разясним на зрителите. Първата съпруга, известна на Йоан Александър, се казва Теодора и тя е дъщеря на влашкия воевода. Но Теодора Басараб. Да, е тя, точно да. Така. Но към края на 40-те години той се развежда с нея и се жени за втори път за еврейка. Сведението е категорично, даже са две. Чието име не, истинско име не го знаем. В литературата битува схващането, че тя се нарича Сара, но това, но това е, ма е от Иван Вазов. Мисля, че тръгва от Иван Вазов. Да. Да, специално в извори не аз не съм срещал на нито едно място. А каква е тази еврейка в Търново, тъй като все пак... В Търново има еврейски квартал. И най-вероятно тя със семейството си живее там. Изказани съмнение, че става въпрос за финансови мотиви за сватбата, но пък Кантакузин смята, че... По любов. Любов, че е била много красива. Но понеже е еврейка, няма как да стане царица на православно царство. Трябва да приеме православието и тя се покръства и при покръстването взима отново името Теодора. И даже и казва Теодора Втора, за да я различават от първата му жена. Която всъщност му е съпруга още докато той е деспот на Ловеч. Да, и де-факто това трябва да е майката Теодора Басараб на Йоан Страцимир. Точно така. Докато втората Теодора е на Йоан Шишман. Тя е майката на Йоан Шишман, да. Тоест, според еврейската традиция, последният владетел на Търновското царство е еврей. Според еврейската традиция е такава, да. Де-факто. Макар и християни. Да, но тя така или иначе приема. Да. Православието и после, ако се вярва на житието на Теодоси Търновски, остава твърда привърженичка на православната вяра, не защитава така наречените жидовстващи в Търново, когато са осъдени на събор специален свикан в Търново. Да, столицата. Това е ерес, която е в християнството. Да. Да. Завършвайки този разговор, Йоан Александър като владетел, човек, след който все пак България пада под османска власт. Така както паралела с Симеон Велики. Петър, сина на Симеон, е един успешен владетел, гледна точка на това, че дълъг мир с Византия, призната царска титла, получаваме патриарши, но след това България попада под византийска власт. Тоест след тези невероятни върхове в политиката на средновековна България, тотален срив. Чак тотален, не знам, но срив да. Сега, може би, може би става въпрос за тази цикличност, която сме свикнали да наблюдаваме в историческото развитие. Петър Мутафчиев е един от българските историци, които говори за тази цикличност, че винаги след възходи следва падения, след това отново възходи и управлението на Йоан Александър е може би такова. Имал е възможност, вероятно, да окаже по-сериозна съпротива на османците, но така или иначе не се случва. Още докато е жив, България вече се разкъсва на
се разделя по-скоро на няколко части, поне на три. Говорим за земите на север от Стара планина. Което допълнително отслабва. Допълнително намаля ресурсите на всяка една от трите държави. Видинско царство, Търновско царство и княжеството на Добротица. В Добруджа. Много благодаря за този разговор, защото е важен да си припомняме тези знакови имена, още повече, че от него винаги имаме и образите, които са много популярни. Лондонското четверо евангелие, което разнася българската слава и което от време на време гостува. Така че е хубаво да знаем на кого е това четверо евангелие, откъде е тръгнал. Благодаря много на доцент Никола Дюлгеров за този разказ. С това днешната ни среща завърши, уважаеми зрители. Ще се видим отново идната събота, както обикновено, 7 вечерта по телевизия Евроком.